Албена Танева се срещнала с Саня Армутлиева и си говорили за това как се намира талант. Нека да чуем. Как се забе. С Саня Армутлиева си говоря днес. И така не мога да не те попитам като един откривател и освен това защитник на таланта в България. Какво е талант всъщност? Таланта от моя гледна точка от една страна е някаква дарба, обаче много по-голяма част от него е характер. Характер да правиш усилие. Характер всеки ден да се надграждаш. Характер да издържаш на напрежението да си артист, защото да си артист е много трудно нещо. Какви таланти трябват на България? Мисля, че България има прекрасни творци, прекрасни артисти. Трябва просто да им се дава шанс. Много е важно някой да вярва в тебе, някой да ти отваря врати. И в кого повярва първо? Вярвам във всички онези, които музиката ги боли, които я виждат като свой начин на живот, които искат да постигнат нещо с нея. Кога повярва в себе си? О, в себе си? Аз не съм сигурна дали още съм повярвала в себе си, защото съм свикнала да слагам голяма въпросителна над собствената си глава всеки ден. Мисля, че времето е това, което ти дава увереност. Аз се занимавам вече 27 години с музикален бизнес и има някои полета, в които се чувствам сигурна и препускам през тях. Мисля си, че голямата отговорност на артиста, без значение дали в случая е продуцент или просто е доказал себе си във времето певец, писател, е наистина да подава ръка на следващите и да им отваря врати. Това, за което говори и Саня. Това да се разрушават тези междупоколенчески вражди и напротив да има една приемственост за това, защото убедил съм се, изкуството е по-скоро един маратон, едно бягане с щафета, отколкото един личностен спринт. И именно когато има такива натрупвания, може да се издига цялата сцена. А относно характера, вие как мислите? Това ли е основата в таланта и в развитието? Да, кажи, Юли. Кажи. Не. Аз за откриването на това, на откриването на таланта исках да кажа. Вярвам, че е важно, само че смятам, че това е дарба, която притежават много малко хора. Да откриват таланта? Да. Това мисля, че е много трудно. За мен абсолютен пример в това отношение е Димитър Пенев. Значи човек, който може да разбере от кое дърво става свирка, т.е. от кое момче става футболист. Изключително. След това, разбира се, е важен и характера. Важно е и това да се грижи, да отвариш врати. Но трябва да откриеш диаманта там, в това според мен е много важно. Да откриваш таланта. Те са на две степени тая работа. Първата степен за откриване на таланта е като че ли по-лесната. Необходимо е само да знаеш професията. Това е като, както говорихме с психоложката за впечатлението от пръв поглед. Ти като видиш един певец, футболист или писател, първото впечатление е това как чисто физически неговия талант. Съответно да пише, да играе на сцената, на терена, на сцената, да пее глас като тембър, като красота, като диапазон и т.н. Оттам нататък вече втората страна е какво може да направи той с този талант. И това вече не се открива от първо виждане, второ, трето, четвърто, а това става с работата по-нататък. Затова някои отпадат, някои продължават. Но при всички случаи е добре нещо, което ти дава идеята, че наистина може да стане голям певец, изпълнител или играч, да го запазиш, а не да го отхвърлиш. Да, защото има много случаи на така хора, историите им, когато четем, когато никой не е вярвал в даден човек, е казал, ти не ставаш за математик, за певец. Обаче един единствен казва, не бе става. И тези хора понякога правят гениални открития. Да, така. В този смисъл. Най-важно е човек сам да повярва в себе си и след това да бъде открит. Аз сега имам надали обратно предлага. Да, себе си нищо не става. Да, и двете са. Винаги има от всичко, а сега една рекламка. Айде да има тази рекламка.